Какво става, хора? Аз съм Илак 71 и както виждате, днес играем. Извинете, малко съм молен. Майнкрафт и ще разгледаме един мой, който се казва Wizard Magic Balls мода. Както виждате това чест. Тук съм сложил всякакви видове. Така, да вземем от всичките по едно и ще ви покажа. Някои от тях са скучили, но не съм избрал напълно. Ето. Добре, ще започнем с Ендер Перлата. С Ендер Перлата. Тя навсякъде, като удариш някого, спалва Poison и той умира. И на теб също ти дава същата. Отваря Poison и така, докато не умреш, ти прави един кръг Poison отвари. А те Snowball, той Snowball е отваря на лечението. Както виждате, червения кръг. Това е как беше. Това е лъкът, но що ударите някого, то спалва TNT, което гърми. Добре, това е за да ловиш риба, което не е много готино. Това се учи от край, което можеш да ги сложиш, но пак също. А това е Bottle of Enchanting и добре, показах ви всички неща. Първо сега да ви разведем на нашата Royal Arena, на познатата игра, която всички играят Clash Royale. Това е Royal Arena. Някой да пише в коментарите дали ви харесва. Просто така. О, супер. Добре, ще хвалих това, помислих си, че съм хвалил от TNT-то. Добре. Хора, време да ви покажа това. Ето вижте. Виждате ли, където удари спалва TNT и то гърми. А да ви го... О, той е Poison кръг. Още ли е тук? Ама е по-малък. Battle of Enchanting, не знам какво прави, ама някой път ще разберем. Може да не е сега, може да е друг път, но аз това не знам. Чакайте да проверим дали има нови топки, защото аз бях намерил само тези. Не, няма. Добре, хора, ще приключвам, защото нямам друго да казвам. О, да, т.е. имам. Ей, тук, там ще ви покажа да се приближаваме. Тук сега ще ви покажа на какво може да се маскирате от Clash Royale. На Arena Tower, на Москитака, Рицар, Арчер, Пека, Мини Пека, Барбериан, Бомбер или Голем. Аз лично искам да пробвам Голема. Ето това е за Големът, Бомберът, Барбериана. А, не това. Това е за Москитарката. Това е за Рицарят. Това за Арчера. Това за Арена Тауърът. Това за Пеката и Мини Пека. Да. Само сега да си намеря Enchanting Table и да ги омагиосам, защото видях че могат да се омагиосват. Само да проверим. Добре, вземаме Enchanting Table, спалваме го тук и започваме. Само тема, може. Голяма работа, че може само тея.